Здравейте! В момента ще ви покажа как да добавите Membership продукт. Идваме на магазин, след което на продукти и добавим нов продукт. От тук вече избираме типа, в случая Membership. Тук му задаваме някакво име, може да сложим и описание. От тук добавяме снимка, слагаме цена, а от тук може да изберем в каква категория да са. В момента имаме само Basic. Можем да направим различни категории. Това става като дойдете на контакти. След което вляво имаме да добавим група. Ще напишем Gold. Даваме Submit и вече имаме готова група. Ако я изберем и дадем да се покажат настройките, от тук може да изберем къде да отиде, дали да е някъде в фунията, външен линк, а от тук точно под него може да премахваме и изтриваме групи, както и да променяме самото име. И така, вече когато дойдем в магазина и тръгнем да добавим продукт, от тук вече може да изберем различни категории.